Първият ни гост, Крум Зарков, потенциален лидер на БСП, кандидат. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Добро утро, здравейте. Здравейте. Смятате ли, че имате реални шансове да станете лидер на БСП? Вече обявихте публично и категорично, че се кандидатирате. Срещу госпожа Нинова, която вкара БСП във властта. Благодарение на нея сега имате министри, възможност да си реализирате идеите. Поред на всички въпроси, да, смятам, че имам реални шансове и всеки ден ми дава допълнителни аргументи. Тази събота имаше и важно съвещание на младежите в БСП, където също еднозначно беше заявена волята за промяна. Тя обаче не е ли в силата си в момента, госпожа Нинова? Това, че е вице-премьер, не или гарантира, не или циментира мястото. Госпожа Нинова може да е в силата си, но БСП не е в силата си. И това се осъзнава от всеки член и симпатизант на Българската социалистическа партия. Постигането на катастрофалните резултати и спиралата, която ни води надолу, идващите са само след година, година и половина местни избори. Мисля, че всички осъзнават тежката ситуация, в която се намира БСП, и това, че ние сме във властта, е добре и се надявам да покажем, че можем да управляваме много добре, включително госпожа Нинова, включително другите министри, но само по себе си това няма да реши въпросите на Българската социалистическа партия оттам и на лявото в България. Ако вие сте лидер, хипотетично, ще оставите ли госпожа Нинова това да е представителя на БСП в правителството, или бихте я изключили, свалили доверието, понеже такива движения от другата страна сме виждали вътре, конфликтите са ужасни? Ако аз получа доверие да стана председател на партията, това с изключванията и остракирането ще приключи, ще се възстанови диалога в политическата ни сила. Колкото до госпожа Нинова, аз съм подкрепил с гласуването си в Национален съвет нейното отиване в правителството, както и участието на БСП във властта, и съм сигурен, че тя ще покаже като много опитен политик и с много опит в властта, че може да се справи с него. Двата въпроса трябва да се разделят и не трябва да се ползват от нито една страна, нито евентуалната кандидатура на госпожа Нинова да си служи с лостовете на властта, което би застрашило цялото правителство, нито пък тези, които ще се кандидатират срещу нея, трябва да използват критика към правителството в тази битка. Става дума за БСП и ние за БСП трябва да говорим. Точно правителството обаче има много важни задачи и ние там трябва да сме фактор на стабилност и на опит. Ами, вие няма как да сте фактор вътре в правителството, ако сами по себе си не сте фактор. Затова кажете, моля, какво се случва, какво толкова делите в тая партия, че от много-много години вие на практика не сте отбор? Какъв е проблема там? Финансови зависимости ли имат някакви ваши другари в партията? Други ли зависимости? Какъв е проблема? Помня, Кирил Добрев говореше, че имало хора, които имали повече снимки с Борисов, отколкото с нея, за обществени поръчки за милиони говореше. Какъв е проблема вътре всъщност? Какво дали? Вижте, един от проблемите е именно това, че в последно време, особено в последната година и половина, всякакъв дебат за именно какъв фактор е БСП, каква е нейната роля в политическия живот на страната по принцип, сегашната ситуация конкретно, се замести от взаимни обвинения и нападки, кой колко снимки има с някой друг. Ама вие трябва да ги изчистите тия въпроси. Разбира се, но изчистването на тези въпроси няма да се случи, когато изчистваш хора или журналисти, които ги поставят. А когато създадеш атмосфера, в която в органите на партията се говори и хората ходят в своята партийна организация от най-ниско до най-високо ниво, не с топка в корема и с страх дали ще ги причислят към един или друг лагер, дали ще ги преброят за този или за онзи, а с желание да чуят и да кажат какво мислят, че трябва да прави основната лява партия в страната. Конкретна хипотеза. Вие сте председател на БСП. Връщате ли Кирил Добрев в партията? Връщате ли Велислава Дърева във вестник Дума? Велислава Дърва, вестник Дума, да. Кирил Добрев в партия. Веляна Христова, Георги Георгиев. Вижте, това беше въпросът. Връщате ли ги там, където са били? Ще ви отговоря. Първо, това не трябва да зависи от председателя да връща и да качва. Това, което се случи с вестник Дума, не трябва да се
замита просто така. Става дума за отстраняването на критично мислещи хора. И те са били критично мислещи не към Корнелия Нинова, а към всички председатели преди нея. И ще бъдат критични към следващия председател, независимо дали съм аз или дали не. Колкото за Кирил Добрев, понеже не ми отговорих, има устав. Не председател. И трябва по устав да се изключва и по устав да се приема. Ясно, но ви питам дали ще върне партията, ако ситуацията е друга, ако вие сте лидер или не. Че Кирил Добрев ще бъде по една или друг начин част от БСП, по силата на своето име, по силата на това, което е бил, и вие ще го каните като коментатор на процесите от БСП и така нататък. В интерес на истината, това, за което беше той изключен в продължение на доста дълго време, беше също, за което беше един от най-приближените на госпожа Нинова. Тоест? Тоест не бива да се действа по този начин. Специално за вестник Дума, защото това е тема, която много се коментира, инициативата за тези отстранявания на журналисти е лично на председателя Корнелия Нинова или по принцип в партията има настроение? Вестник Дума, оттам се чуват много критични мнения, не е полезно за нас. Каква е истината? Първо, вестник Дума, критични мнения, когато казваме, аз не съм видял по страниците на вестника да има критика към ръководството на партията по този начин, по който критичността се разбира по принцип. Но имаше въпросителни по отношение на неща, които партията ни прави, особено в кампаниите. Георги Георгиев, например, няколко пъти поставя въпроса дали е най-удачно непрекъснато да се скача срещу служебното правителство, дали е най-удачното всичко да се взима на подписа, не трябва да се събере партията в тези... Такъв тип въпроси. Там не е имало персонални атаки. Колкото до начина на тяхното отстраняване, те го обясниха най-добре. Просто им е казано от хора от изпълнителното бюро. Продължава ли войната между БСП и Румен Радев? Не продължава поради проста причина, че Румен Радев беше избран с много голямо мнозинство и тази седмица с Иляна Йотова ще положат клетва и ще встъпат длъжност. Тази война не се отрази на президентството. Тя не е война на редовите социалисти, които масово го подкрепиха и които в крайна сметка в нито един момент не се дестабилизираха в своята подкрепа. Това беше тежка грешка, която аз, Бога ми, не мога да си обясня защо ръководството на партията и лично Корнелия Нинова дадаха толкова разнопосочни сигнали. Говорите ли си с нея? За последен път се видях с нея, когато беше в Народното събрание преди седмица и малко. Само се виждате, без да си говорите вече. Аз нямам никакъв проблем да си говорим. Предполагам, че си говорим и занапред. Няма никакъв проблем в това. Не се кандидатирам срещу Корнелия Нинова. Аз изпитвам отговорност към политическата си сила. Както в началото на 90-те Жак Ширак на една конференция за климата беше казал... Думът ни гори, а ние гледаме през прозорица. Аз не мога да остана и да гледам през прозорица. Казали сте някъде, през 2016 беше избрана, нали така, госпожа Нинова. Тя беше най-добрия вариант за БСП. Защо според вас вече не е? Какво се случи междувременно? През 2016 година Корнелия Нинова дойде и внесе нова енергия в партията. Това моментално даде резултати. Президентски избори, силен резултат 2017-та. Оттам нататък неща в партията, които тя направи под формата на реформи. И стигнахме до един ключов момент. Първия пряк избор, ключов за партията ни момент. Първия пряк избор на председател, който тя убедително спечели срещу Кирил Добрев, както си спомнят. От този момент нататък партията изглеждаше като решила вътрешния си проблем вечерта на този пряк избор и трябваше да тръгне напред с ярка лява програма, за да свали от една страна порочното грешката правителство. Грешката и това е. По същество това ви питам. Основната грешка. Основната грешка е, че в този момент не тръгнахме към властта, а отново се загледахме във вътрешно партийните си поръчки. Добре. Моля ви, извън на разговора за БСП, който е важен за БСП, но за широката публика, повярвайте, е по-любопитно какво се случва по темата главен прокурор, тази обща декларация. Ще доведе ли до нещо според вас и в какъв срок, след като видяхме, че имаше събития покрай Сотир Цацаров. Възможно ли е да се случи такова нещо с Гешев или съвсем не? Ние не знаем. Часове преди Сотир Цацаров да подаде оставка, да дали някой е смятал, че е възможно. Явно се случват някакви процеси, но относно декларацията, тя беше важна по две причини. Първо, като важен политически акт и второ, като доказателство, че това, което е записано в коалиционното споразумение, ще се случва. Тъй като ние записахме съществуването така,
на тази декларация още там. Там записахме също и промените, в, които ще се наложат в КПКОНПИ, за които чакаме закона в следващите дни. Да, да влезе в парламента. По-рано ли ще гласува парламента отстраняването на Сотир Цацаров или ще го изчакате до 1 март, както той планира с оставката си? Не мога да кажа. Знам, че закона трябва да бъде обсъден и внесен в парламента. Той ще раздели органа, който сега съществува, което ще постави въпроси за неговото ръководство. Дали междувременно Сотир Цацаров ще е напуснал или ще се случат тези неща с законови промени, не мога да кажа. Но има цял февруари месец до тогава. Но имам чувството, че понеже Сотир Цацаров заяви, че ще подаде оставка, но че те първа ще изяснява мотивите за нея, така че имам чувство, че там ще имат те първа. А той реално може ли да работи през този месец, защото той от март иска да подаде като оставка? Няма допуск. Да, ако е без допуск до класифицирана информация, той реално може ли да работи? Доколкото знам, той е издал заповед съответните материали да се разпределят на други отговорни фактори в комисията, така че надали това ще е само по себе си проблем. Това естествено не може да продължи дълго време. Провал ли ще бъде, ако не успеете да се справите с главния прокурор? В какъв смисъл? Ами провал, не успех. Това беше основен ангажимент и обещание за влизането ви в властта, особено на Продължаваме промяната. Вижте, главният прокурор ще бъде сменен. Ако не сега и по негово желание към края на годината най-вероятно. Това са абсолютно неизбежни неща, както случващото се с БСП. Има неща, които идва и момента от само себе си. Не е срок на годност. Идва и момента от само себе си. Всеки един от тези хора, които е вземал тези постове, има право на своята защита, да обясни какво е правил, какво не е правил. Но има и някои други закони, които са силни точно колкото физическите. Благодарим ви много. Крум Зарков, кандидат за председател на БСП в студиото ни. И точно по тази...